Конформизмът е да оцелееш в ситуация, в която си бил или в която си, така че да се поддадеш, за да се откажеш от част от себе си. Изразяването на тази борба предизвиква присмех, критика или отхвърляне. Докато се справяте в тишина и дори невидимост, в дългосрочен план този метод е засилил повече негативност във вас, образувайки и обичаен модел. Това е причинено от опит да бъдете приети или обичани, главно или частично от страх. Трябва да осъзнаете, че търсенето на външна любов няма да ви даде трайна любов. Любовта трябва да започне във вас. Как се обичаш? Настройте се на вътрешния си свят и се вслушайте в емоциите си. Ученето и израстването са вашето лекарство за лекуване на рани. Качеството на връзката не е налице от самото начало. Въпреки тази трудност, трябва да отворите или да отворите отново раната и да се изправите пред нея. Това е единственият радикален начин да продължите напред към освобождаване от вашето страдание. Една малка остатъчна негативност може да върне интензивността си. Ако сте започнали усилията за изцеление в миналото, не го оставяйте неконтролирано. Трябва да вземете сериозно или да преразгледате емоционалното си здраве като приоритет. Да чувстваш любов е твоя вродена способност. Може временно да го отблъснете поради негативно чувство. Без значение какво, всичко в живота ви винаги се връща към любовта. Не трябва да се отказвате от любовта. Напредък е да обичаш безусловно, език на светлината, който разсейва твоята негативност. Трябва да отворите сърцето и душата си за всички възможности. Не позволявайте на нищо и на никого да определя какво трябва да бъде любовта. Защото така любовта е опетнена от самото начало като очакване, затворена перспектива, самосъжаление и гняв. Можете да декондиционирате своите привързаности, за да освободите страданието си и да разпалите вътрешно своята безусловна любов. Да получаваш открито означава да не съдиш какво получаваш. По колко начина използвате преценка, за да отхвърлите нещо или някого. Признайте ги и направете положителни промени спрямо негативното си отношение. Разчитате на един или повече мистични инструменти, за да се почувствате по-добре. Това отлага заздравяването на раните ви. Да се чувстваш добре е просто отклонение, за да се отдалечиш от вътрешните си проблеми. Трябва да признаете, че душата ви има вродена способност да освобождава негативни емоции. По същество трябва да се изправите лице в лице с начина, по който условно обичате себе си, за да запалите своята безусловна любов. Живеейки на този физически план, аспектът на душата често се пренебрегва. Увеличете информираността си в това отношение от първостепенно значение за всичко. Вашата душа ви дава съзнание, но то е фрагментирано и изолирано в много отделения. Без цялото му същество, вие сте завинаги в капан в мрака на човешките предци. Трябва да прегърнете това повише призвание, за да обедините истинското си аз и да освободите това, което не служи на най-доброто ви. Когато сте изгубени, винаги оставяйте безусловната любов да ви води към дома. Тази любов е толкова необходима, за да подхрани душата ви обратно към светлината.